Българският национален тим по футбол направи втора тренировка от лагера преди световните квалификации със съставите на Франция в събота и с тима на Люксембург идния вторник. В тима на Петър Хупчев контузени играчи няма, а за сега още не е ясно кой ще замени в първата среща наказаните Ивелин Попов и Ивайло Чочев. Българите тренират в националната футболна база в Бояна, където ще останат до неделя вечер. Футболисти и ръководство се надяват за срещата с французите стадион Васил Левски да се напълни.